Сега ще имаме едно кратко интервю с OCP-то на CSR, току-що избрано. Тя научи новината и се скри от камерите, но все пак ние издебнахме. Здравей, Мило, честито. Как се чувстваш? Здрасти, Гашо. Много съм притеснена, защото не очаквах така да ме изненадаш в градинката на УНСС. Какво ти мина сега през главата? Мисля си, че си голям гадняр да ме изненадаш така в гръб. И се радвам, че съм избрана за CSR-а. Това е проект, на който много държа и който ме е научил на много неща и ще дам всичко от себе си, той да се получи по най-добрия възможен начин. И какво друго? Какво ще кажеш на своя екип, който тръпне в очакване на това, кой ще бъде OCP-то? Ами аз вече бях на срещата на екипа, само като наблюдател да видя за какво става въпрос. Всички бяха много ентусиазирани и това, което ми хареса, че са много мотивирани. И съм сигурна, че ще се справим много добре. Разчитам всеки един от тях, вярвам в всеки един от тях и смятам, че от нас зависи да работим като екип и да постигнем нещо наистина значимо. Супер. Какви са твоите амбиции за екип, за крайния резултат от проекта? Ами със сигурност трябва много да надграждаме над миналогодишния проект, който безспорно беше успешен. Трябва да сме по-ефективни и като вид и много се надявам всеки един да се чувства така, както аз чувствах в края на миналия проект. Именно много по-израснал, много по-мотивиран и много по... не знам. Финалното ми за нашите членове. Гаша е голям гадняр.